Здравейте, приятели! Вижте какво има в item shop-а. Отидете в item shop-а, отстрани на OG Season Shop и вижте какво има. Почти най-редкия скин в играта 2017. Казва се Raiding Raider. И аз отивам тук при V-Bucks. Натискам така. Така да не се вижда да си купите и вие, да видите данните. Thank you. Research the game. Отивам в шопа. Отивам тук. И имам най-редкия скин в играта. Raiding Raider. Обичам го. Ако искате още такива видеа, се абонирайте на канала и лайкнете това видео. И чао от мен!